Минималната работна заплата, която гарантира достъпа до стандарт на живот, е основен, достоен стандарт на живот, е основен елемент от адекватните условия на труд. С този законопроект, който са внесли колегите от Българската социалистическа партия, искам да обърна внимание, че ние не вдигаме минималната работна заплата, а определяме траен механизъм за това как да се определя минималната работна заплата от тук нататък. Именно нашето правителство беше това, което подкрепи в Европейската директива да бъдат заложени два принципа на определяне на минималната работна заплата. Единия съответно 50% от средната работна заплата, а другия 60% от медианната. Тази директива не е задължителна и обвързваща именно с нито една от тези две величини, а дава възможност за това всяка държава членка да избере начина, по който да се определят този механизъм за определяне на минималната работна заплата в съответствие и с социалния диалог, разговорите между синдикати и работодатели. Това е важно да бъде казано, защото тук се получават различни обърквания и спекулации по отношение на това какво точно се прави. По време на пандемията България беше държавата, която успя да запази 300 000 работни места и беше единствената държава, която не само запази тези работни места, но запази и равнището на доходите на работниците и на служителите. Важно е да отбележим, че България е и отличник по ръст на заплати в Европейския съюз и това се показва от данните на Евростат от януари до края на октомври тази година. Средното възнаграждение в България се е вдигнало с 15,4%, а за сравнение средния ръст в целия Европейски съюз е в размер на 4,6%. Разбира се, трябва да обърнем внимание обаче не само на това, но и на покупателната способност, която същевременно е намаляла, и на производителността на труда, която все още е доста далеч от средното европейско равнище. Това, което трябва да имаме предвид днес, когато ще гласуваме този законопроект, е, че ние трябва да се съобразим и с оценката на въздействието, която в настоящия предложен законопроект е твърде скромна. Ние ще настояваме за това в следващия период от време, в който ще се гласува между първо и второ четене. Първо този период да бъде 14 дни, за да има възможност да бъде направена съответната оценка на въздействие, защото всички ние в тази зала искаме да вдигаме заплатите. Всички, без изключение. Няма такава политическа сила, която днес вероятно ще гласува против този законопроект, включително и ние днес ще го подкрепим именно за да дадем този политически знак. Но същевременно трябва ясно да си даваме сметка какви са финансовите възможности на държавата, защото на минимална работна заплата работят все повече и повече хора, които са в държавния сектор. Бяха изнесени данни за това, че увеличаването на минималната работна заплата с 10 лева струва 50 милиона лева на държавния бюджет. Така че трябва да имаме предвид и дали увеличаването на минималната работна заплата с такава голяма стъпка, с която предлагат колегите от Българската социалистическа партия, няма да доведе и до увеличаване на сивата икономика. Защото аз не искам да бъда човек, който прави негативни прогнози, но смятам, че ако внезапно се увеличи с 150 лева минималната работна заплата, без това да е било договорено между социалните партньори, между синдикати и работодатели, това ще доведе и до увеличаване на броя на хората, които ще започнат да работят на 4 часа трудов договор. Защото това ще бъде отговора на работодателите. И дали по този начин ние ще защитим правата на работниците и служителите? Нека да помислим за това. Нека да говорим в този парламент и за сивата икономика и за това колко, как все повече и повече млади хора у нас искат да работят без договор и без осигуровки. Защото не вярват на системата или защото имат други тежки социални проблеми. Беше време, уважаеми народни представители, в което ние можехме да говорим, че работодателите са тези, които принуждават работниците да работят в неизгодни условия за тях. Днес обаче нещата не стоят точно така. Има данни и анализи, включително и наскоро излезе последен доклад на Българската академия на науките, която ясно показва, че броя на хората, на младите хора, които работят без трудов договор, се увеличава и е достигнал повече от 30%.
Със сигурност трябва да отбележим и факта, че немалка група от нашите сънародници, за съжаление, станаха жертви на бързи кредити, на различни и други финансови измами и в момента те самите оказват натиск върху работодателите да не работят на трудов договор, защото по този начин сметките, запорираните им сметки прибират заплатите. Всички тези теми за сивата икономика са изключително важни, именно те изискват нашия общ отговор, нашата смелост и нашата решителност да дадем конкретни решения за решаване на тези проблеми. Определянето на механичното определяне на минималната работна заплата като 50% от средната също ще доведе и до други проблеми, защото на практика ще се получи един кръг. Колкото по-висока е минималната работна заплата, толкова по-висока ще става съответно и средната. И това също ще доведе и до увеличаване на цените в България, което без съмнение ще бъде следващият отговор, който ще се получи. Така че парламентарната група на ГЕРБ-СДС ще подкрепи този законопроект, предложен от колегите от Левицата, с ясното съзнание, че ние трябва да дадем нашия политически знак за това, че сме за увеличаване на доходите на българските граждани. Ние подкрепихме дори и това в бюджета за следващата година да се намерят механизми за това да се намери стъпката, с която минималната работна заплата да бъде увеличена, но не да се превръща това в едно предизборно наддаване за различни числа. Апелирам към това да бъдат направени необходимите анализи и оценка на въздействие между първо и второ четене и съответно срока за даване на предложения да бъде 14 дни, като ние също ще имаме нашите предложения, с които да подобрим предложения от Левицата законопроект и благодаря за вниманието.